От причините защо силовите тренировки са толкова важни, когато сваляме килограми. Ето ще дам пример с това изследване. Имало две групи на дефицит. Едната група правила само кардио, другата само силови. В продължение на 12 седмици били се тотално начинаещи. И двете групи са свалили еднакво количество подкожни мазнини за този период от 12 седмици. Но групата, която е правила само кардио, е свалила и 4 кг мускулна маса. А групата, която са правили силови тренировки, е качила даже малко мускулна маса. А често хората въобще не мислят за своята мускулна маса и много я пренебрегват. Примерно, една жена има средно между 30 и 35% мускулна маса в тялото. Един мъж има 40-45% мускулна маса в телесната си композиция. Примерно, ако е жена 70 кг, има цели 25 кг мускулна маса в тялото. И да предположим, че ако има примерно 20-25% мазнини, са още 15 кг и общо се получава 25 и 15 са 40 кг, от общо 70 са ви само мускули и подкожни мазнини. И сега като си направим една сметка, вие ако правите такива диети, както в примера на 800 на 1000 калории ви дал, което е правена с изследването, те и мъжете правят такива големи дефицити на 1200 килокалории с огромни дефицити и свалите от тези 25 кг, примерно, което е 70 кг жена, която има мускулна маса и сте свалили, сте премахнали, не сте правили силови тренировки и така нататък и сте махнали 4 кг от мускулната си маса, това е огромен процент. И след това, вие като си върнете килограмите, примерно не сте си задържали диетата на тези малки калории, е много трудно да си задържи диетата и въобще е практически невъзможно. Ще си върнете килограмите обратно. Йо-йо ефект, но вие няма да си върнете мускулната маса, а само мазнини. И по този начин телесната ви композиция ще изглежда по коренно различен начин. Вие може пак да сте 70 кг, но вече ще изглеждате по много по-лош начин, защото телесната ви композиция ще е много по-лоша. И така като го направите няколко пъти нагоре-надолу, примерно ще сте качили 72-3-4 кг, но ще изглеждате много по-зле. В пъти сте изгубили доста от мускулната си маса. И да не говорим, че може да има така се създават проблеми с щитовидната жлеза или там с други хормони, но няма да говоря повече хормони, нали, да не ми казват, че не съм лекар, нямам право да говоря, повече няма да казвам нищо за хормоните, просто може да си навредите много на здравето си по този начин и после да не се чуди човек. И заради това, когато се свалят килограми, е много важно да присъстват силови тренировки. Не казвам да няма кардио, кардиото е много полезно, аз лично тренирам много повече кардио и така нататък, обичам, но винаги присъстват и силови тренировки, абсолютно е задължително, за да поддържате метаболизма си. Има страшно много други функции силови тренировки, да не ги изброяваме, но това е една от много важните неща, когато сваляме килограми, да знаеме. Вие можете да тренирате даже и в домашни условия. Не е нужно да ходите на фитнес, ако не ви е комфортно и така нататък. С едни хубави гири да си вземете, примерно да са сглобяеми гири, да са по 20 на килограми, с раница, вкъщи с ластици, с нещо, но да е просто достатъчно интензивно за вас, да си поддържате в някои случаи, даже може да си развивате мускулната маса, ще имате голям ефект. Едни гири да се вземат, цял живот може да си ги ползвате и ще ви спестят една торба хапчета и проблеми. Просто да ги използвате, да не седат под дивана. И не забравяйте, разбира се, силови кардиотренировките. Те също са много полезни. Просто да са в отделни дни. Най-добре е да са в отделни дни. Или просто едната тренировка да е сутрин, другата да е вечер. Но е добре да се комбинират и от двете, за да имате максимално полза.